Слара Пиев. Победител Андрей Стименов, Заншин, Варна. Жеко Стоянов взема трето място в тази категория. Мартин Величков, Долу Перник и Жулиен Габровски, Заншин, Варна. След тях да се подготвят девойки до 55 кг. Наталия Топалова, Катана Брикотопова и Гъргана Гарабедян и Така Бургас. Давай, давай! Браво, Фанас! Аели, завърти, завърти! Завърти, така, пак, старе, старе, старе! Дай долу! Да! Давай, давай, ръце, да, пак! Старе, пак! Дай, пак! Дай, точно така! Играй, върти! Дай, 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 дай! Браво! Давай, давай, продължавай! Продължавай, Димитров, дай ми стоки! Давай, карай Димитров! Давай, беше успях! Дай пак, Майги! Дай пак, Майги! Да, пак, точно! Продължавай! Давай, давай, давай! Дай пак! Дай повече! Дай ръце! Победителка и шампионка в категория до 60 кг в категорията старша възраст, Стефания Зашева от Сатор Самото, Елизабет Илиева, Надежда Габрово и сребърна медалистка. Финал в категория